Господи, слава да бъдем името Ти, събрани сме в Твоето свято име, Господи Исусе Христе. Вярваме, че Ти си тук посред нас, достъй сме с нашите проблеми, с нашите нужди. Господи, благодарим Ти за Твоята милост, за Твоята любов към човешкия род. Ние вярваме, че Ти обичаш всяко човешко същество и искаш всички човеци да се спасят, да дойдат до покаяние, за да бъдат освободени от атаките на лукавия. Амин. Господи, Ти знаеш, че множина християни минават през изпитания. Едни са болни, едни са атакувани директно от лукавия. Ние Те молим за такива човеци да бъдат развързани, освободени и царени, пуснати на свобода, защото е писано за Теб, че Ти ще пуснеш затворниците на свобода. Точно за тия затворници става дума. Сега Те молиме, натоварени, притеснявани, преследвани, плашени от страхове, от атаките на противника, да бъдат развързани, освободени, да чувстват свободата. Господи, помогни ни на нас да говорим истината. Истината ще ни направи свободни. Амин. Молиме Ти за това момче, което е заедно с Божидар и Димитър и чувства тия атаки. Молиме Те, не знам в коя страна са, в чужбина, но Ти си Бог отблизо, Бог отдалече. Развържи това момче, освободи го от страховете, Алилуя. Да настане мир и радост между тия трима приятели. Господи, освободи го от насилието на дявола. Молиме Те, и между нас има един такъв наш приятел, атакуван от лукавия, не знаеме причината. Може би е свързано с окултни грехове, може би с наследствено обременение. Каквато и да е причината, ние Те молим да премахнеш причината и в неговата душа да настане мир и спокойствие и радост. Развържи го, освободи го от насилието, Господи. Господи Исусе, молиме Те за Димитринка, която е в тежко състояние от поповци. Лекарите се върнали назад, отхвърлили се я, но Ти няма да я отхвърлиш и затова Те молиме да се смириш над нея, да я развърнеш, да освободиш, да изцелиш. Амин. Милост за Иван и Димитър, помилвай ги, благослови ги тях и децата им. Господи, придай им вяра, ето майка им забелязва, че се обезверяват. Ние Те молиме, Господи, придай ни на всички нас вяра. Амин. Помогни ни да се доближим до Теб, за да Те познаваме, защото Ти си извор на живот. Молиме Те, Господи, бъди с нас сега, ръководи ни, придружавай ни, пази ни, бъди в това събрание между нас. Чуй молитвите ни, изпълни желанието на сърцата ни. Душе святи, Ти си животворящ дух. Амин. Дай живот на всеки от нас в пълнота, за да живеем един живот на мир, радост, спокойствие. Господи, слава, чест и поклон на името Ти, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин. Затворниците да се покаят. Кой? Затворниците. Затворниците да се покаят. Онези, които са обезверени, да дойдат на тъл. Да се покаят, да. На църква, да дойдат на тъл. На него, не мога да бъде. Леко на идея Казвай сега, кой е ще това проблема. Добре, правата, това е майката. Да, добре. Ами мен е ръката ми не е добре. Беше щупена и трудно се възстановява. Много трудно се възстановява. Друго ли? Друго не. Как се казваш? Нели. Нели? Да. А кой как се казваш? Евгений. Евгений, по-хубаво и. Евгений.
Господи, молиме Те, дадели благословение, помилвания, допусти ръката и с Твоята десница, Твоята проводна ръка, да я докосне, Господи, бавно заздравява ръката й. Ние Те молим Ти си лекар над лекарите. Молиме Те да я цариш, да я развърш, да я освободиш, ако има клетви, заклинания, магиотничества, наследствена обремененост. Молиме Те също така за Евгений, помилвай го, Господи. Прости греховете му, очисти го от всяка неправда. Развърши го от всякакво притеснение, от всеки страх, от всякакво смущение. Да настане мир в душата на Евгений. Помилвай го, Господи, опази го от всеки болест, зъл, нечист дух. Да напуснат духа, душата и тялото. И той да има мир и спокойствие. Да спи спокойно, дай му мирен и спокоен сън. Господи, помагай му на всяко място, бъди с него и пази го от всяко зло. Пази ангела си да го пази и да го ръководи. Амин. Кръстен ли? Кръстен, да. За нея да уповава само на Бога. Уповава само на Бога. Да, ти имаш ли проблем? Да. С чупен крак бях без гипс и да ръкна. Чупен крак, тежка травма, не мога да се оправя. Не се оправяваш? Не. Десния крак. Десния колено. А ти как се казваш? Татьяна. Татьяна. Господи, молиме Ти за Твоята рабиня Татьяна. Каквото Ти е съгрешило от малко момиченце до днес, прости греховете и очисти от всяка неправда. Господи, ако срещу нея има наследствена обремененост, кръвнина от отци и по праотци до четвърто поколение, покрий всичко с Твоята кръв и освободи я. Господи, помилвай я, смили се над нея. Ето, чупила се крака, не знаеме причината, но трудно зараства, трудно се възстановява. Затова Те молиме, повързай душе святи, Ти си животворящ дух, докосни се с Твоята мощна и целителна сила в името на Исус и цари крака й и помогни да се възстанови напълно, да бъде изцерена за слава Божия. Благослови майката, дъщерята и внука. Господи, благослови ги да са единомислени, да се разбират, да си помагат, да се обичат, да бъдат Твои деца. Запиши имената им в книгата на живота и заповядай на Твоите ангели да се оплотват около тях, да ги пазят и да им помагат. Твоите ръце ги оставяме. Амин. Една линейка спуснат буркана на нея. Бърза помощ има. Бърза помощ има за теб. От Бога. Вече няма. Не, страгаме и ще дойде. Благодаря на Бога. Един ме поздравя кръвна. И Бога, без гипс, само ми направи кръвната, казва се вчупено. Криш се откача. И вкъщи, да. Обаче криш, който ту се улапа. Нещо има. Тя се отдава. Господи, молиме Те, освети тази дреха. Всичко се освещава чрез молитвата и чрез Божието Слово. Господи, ето помазвам тази дреха в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Това помазание на Святия Дух да остане върху дрехата. И когато бъде облечен, да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове от тялото му. Да се възвеличи Господ на силите в живота му, да настане мир, радост и спокойствие в живота му. Господи, помилвай, освети тази дреха, освети и тялото, освети го, Господи, спаси душата му, изцери тялото му, освободи духа му, болестни душе, в името на Отца и Сина и Святия Дух ти заповядвам да напуснеш тялото му, да напуснеш душата му, да напуснеш и духа му. Моля Те, Господи, освободи го от всяко демонично влияние. Слава да бъде на името Ти. Амин. Аз се реших да следвам Господа.
14. Yeah.
76. Thank you.
Oh,
трета глава от посланието на светия апостол Яков. Братя мои, не дейте мнозина става учители, като знаете, че по-голямо осъждение ще получим. Защото ние псинца много грешим. Който не греши с дума, той е съвършен човек, мощен да обоздае цялото тяло. Ето ние тураме юзда в устата на конете, за да ни се покоряват и управляваме цялото им тяло. Ето и корабите, ако и да са толкова големи и биват тласкани от буйни ветрове, малко кърмилце и се насочват на където кърмиларят желае. Тъй, езикът е мъничък член, но големи работи говори. Ето малък огън, а колкова гора запаля. И езикът е огън украшение на неправдата. Езикът се намира в такова положение между нашите членове, че скверни цялото тяло и запаля колелото на живота, като сам бива запален от гената. Защото всякакъв вид зверове и птици, влечуги и риби се укротява и е укротено от човешкото естество. А езика никой човек не може укроти. То е неудържимо зло и е пълен със смъртоносна отрова. С него благославяме Бога и Отца, с него и кълнем човечето, сътворени по подобие Божие. И същите уста излиза и благословения и клетва. Не трябва, братя мой, това тъй да бъде. Тече ли през един и същи отвор на извора сладка и горчива вода? Нима може, братя мой, смоковницата да ражда маслини и лозата смокини, тъй и от един извор не може да тече солена и сладка вода. Който между вас е мъдър и изкусен, нека покаже чрез своето добро поведение делата си в крото си мъдрост. Но ако в сърцето си имате горчива завист и свъдливост, не се хвалете и не лъжете против истината. Това не е мъдрост, която слиза отгоре, а земна, душевна, бесовска. Защото дето има завист и свъдливост, там е неуредица и всичко лошо. А мъдростта, която иде отгоре, е първом чиста, после мирна, снисходителна, отстъпчива, пълна с милосърдие и с добри плодове, безпристрастна, не лицемерна. Плодът пък на правдата се сее в мир от миротворците. Така, може да седнете. Така, ще поговорим малко за думите. Ние пяхме думи добри, но дали винаги думите в нашите уста са добри? Ето евангелист, т.е. апостолът казва, че в думите ни има благословение, има и проклятие. Има утешение, има и някои думи носят и смърт. Някои думи може пък да изглеждат много любезни, красиви и пак да носят смърт. Така, например, един от учениците на Исус каза: «Радвай се, учителю», и го целуна. И какво последва след това? Отиде да се обеси. Отиде да се обеси. Има много хора, които точно това вършат. Лицемерно хвалят, ласкаят Божиите служители, а в действителност ги предават. Предават ги и сами себе си обричат на вечна погибел. С тия думи. Затова в Библията има думи, които не са Божие Слово. Запомнете го това. Евангелските пастири набиват главите на хората. Всяка дума в Библията е Божие Слово.
Какво ще ми дадете да ви го предам? Ще ти дадем 30 сребърни. Ще го познаете по това, като го целуна. Тия думи на Юда Искариотски от Бога ли са? От устата на Бога ли излезе? Тия думи донесоха неговата гибел. Разбира се, Исус направи всичко възможно, за да предотврати това негово безумие. Той излезна напред и каза: «Кого търсите? Исуса Назарянина, аз съм!» И като каза «аз съм», те се дръпнаха назад и паднаха. Попита ги втори път: «Ако мене търсите, тия ги оставете да си отидат». Кого търсите? Исуса Назарянина. Аз съм. Защо трябваше да отида да го целува? Защо трябваше да му казва: «Радвай се, учителю», за да може след това да погине? С едни и същи уста благославяме Бога и с едни и същи уста калем човеците. Зло. Голямо зло е езика, когато не е обуздан. За толкова ли продадохте нивата? Една дума. За толкова. Тия две думи се оказаха, донесоха смърт на Анани и на Сапфира. За толкова. Излагаха Святия Дух. И ние сме свидетели на нашия живот, как се случиха някои такива събития. Наистина ли Мара Пашова е магиосница? Питам те Божието име. Да, Мара Пашова е магиосница. След два дни тая жена умра. Да не говоря и за други примери. Затова нека внимаваме на думите си какво говорим. Какво говорим. От нашите уста излизат проклятия, излизат и благословения. Тук в тая махла имаше една жена болна от рак. От ромите, те дойдоха и плакаха тук да отидеме да се молим, отидахме, викам: «Кълнеш ли?» О, това при ромите, при нас, вика, е като добър ден клетвата. А сега? А сега като си на това дередже, какво трябва да правим? Трябва да се отречеш от думите. Трябва да се отречеш от думите. Клела ли си снахата? Ми клела съм я. И тя до нея. И тя се смее. Викам: «А ти клела ли си свери?» И как да не съм я клел? И тия хора са вярващи. И тук идваха на църква. Идваха на църква. И се кълнат един друг. Едни и други. Нека да се научиме да благославяме. Господ казва: «В който дом влезете, казвайте мир на този дом». Ние не го правим. Здрасти, добър ден, какво правите, как сте и така нататък. Трябва да казваме, разбира се, нашия народ, аз помня като дете: «Добър ден, дал ти Бог добро, добра стига, Бог да те благослови». Това беше в устата на народа. След това се оплашиха. И онзи ден ме спират кацанзиите, отварям прозорчето и той: «Добър ден, дал ти Бог добро». Той се усмихна: «Дай си документите». Погледна: «Охо, 34-ти набор». «Да, браво, карай, да си жив и здрав, карай». Какво ни пречи да казваме тия думи? Бог да те благослови, да си жив и здрав. Тия неща ние си мислиме, че нямат никакво значение. Огромно значение имат тия благословения. Тия благословения да благославяш децата си, да благославяш майка ти, баща ти, да благославяш Господ. Казвам ви, баба Мария срещу нас на село живее, 4 деца. Да изпукате, да изпукате! Абе, баба Марио, млъкни, бе, млъкни! Аз съм Штура, не знам друго да говоря. Абе, млъкни, деде, да кълнеш децата, и четирите деца си отидах. И тя остана. И мъжа и си отида. Да изпукате. Какво е това? Какво е това? Тая дума, какво означава?
на мой втори или там трети браточет Иван, жена му, да пухне, да пухне, млъквай, Генко, млъквай. Е, та нема, от това той ще пухне, като викам да пухне. Ама той отиде с кравите и както е лежал там на поляната, инфаркт и го намериха умрал. И сега ми се оплаква. Е, като беше жив, прегнем си магаренцето, идем си на нивата, съберем си какво има за събиране, а сега влача сама с количката, ама викам, а помниш ли какво го кълнеше? Ето, нима от това е умрел. И от това е умрел. И от това. Така че, нека внимаваме с какво говорим. Имах една кучка, бе се окучила, едно три кутретали и имах едно малко по-големо кученце и аз слагах на кутретцата тук на едно место, а на него му слагаме там, на по-големото. То си остави неговото ядене, дойде и заде яденето на малките кутрета и тогава оди яде неговото и го пази неговото яде. Няколко пъти го бия там, пърля го там и накрая като го ударих, сърце ще те изяде. И отидах до магазина да си купа хляб и като се върнах, това куче скочило, искало е да прескочи оградата и между две летви, е така се затил, обесило се и умрело. Викам, колко бързо го стегна това кутре. Не трябва да се кълне. Не трябва с тия уста да говорим тия думи. Но, оне, който може да владее езика си, е съвършен мъж. Способен да овладее и тялото си. Способен да овладее. Чета в един вестник там, помня, 24 часа. В студентски град има 150 заведения. 150 заведения. На 7-мо районно там, Николчев мисля се казваше, записан, всека нощ стават най-малко по 30 сбивания на отделни компании. И 7-мо районно е пълно с потрочени глави, счупени носове и така нататък и пирогов. И казват, достатъчно е, като се понапият малко студентите, охранителите веднага ги изфърлят от заведението, защото не могат да ги търпат пияни. И като ги изфърлят от заведението, две такива групи, като се срещнат и е достатъчна една дума, за да почне мелето и да почне боя. Една дума е достатъчно да се изпотрепат. Ето това прави една дума. И техните родители викат, мислят, са ги пратили в София да учат, а те вилнеят по цели нощи и ние на 100 метра имаме по два патрула. На 100 метра по двама полицаи да ги пазят това студенти. И това е бъдещето на България. Тия студенти са интелигенцията на България. Бъдещите депутати, министри и така нататък. И се прибиват от бой там в студентски град. Всяка нощ. 150 заведения. Но това ми направи впечатление. Една дума е достатъчна и боя почва. А защо трябва да бъде така тая дума? Не може ли да бъде добра? Добра дума. Защо? Защото са обладани от гордост. Защото им пречи гордостта. Те искат да се покажат колко са велики. И не знаят колко са нищожни миличките, като почнат да се бият и пълнат пирогов, и пълнат болниците и така нататък. И тук ни дава примери апостол Яков с конете, че им се слага една юзда на главата и дърпаш юздата и той завива или на дясно, или на ляво. И ние трябва така да се научим да си контролираме езика. Един Николай Светогорец, мисля се казваше, християните колко много проблеми биха си спестили, ако можеха да се научат
да употребяват по-често думата «не знам». Християните, той не говори за света, християните, когато не знаеш по даден въпрос, не си наясно, кажи «не знам бе». Нема нужда да спориш, да се караш, да бъдеш свъдлив, да се заяждаш. Ти знаеш, ти ще обясниш, ти знаеш. А апостол Павел казва, той, който казва, че всичко знае, той в действителност нищо не знае. Той в действителност нищо не знае. А Исус ни предупреждава, че от думите си ще се оправдаеме и от думите си ще бъдем осъдени. И за всяка празна дума човеците ще дават отговор пред Бога. А колко много празни думи изговаряме всеки ден. А колко много празни думи говориме неща, които не са верни, не ги знаем, не сме ги проверили, а понякога клеветническите думи може много да навредат на човеците. Има едни думи, едни имена, които в държавна сигурност се казват агентурно име. Това агентурно име получава всеки, който отива в държавна сигурност и клевети тия, за които Исус е умрял. Това агентурно име се записва на един регистър на дявола. Всички информатори, пастири, владици имат такива агентурни имена. И дявола в съдния ден ще ги извика поред агентурните имена и ще каже, ела тука. Ела тука ти ми трябваш. Виж какво си говорил. Виж какво си писал. Аз не знаех, но Господ ми каза, че един от много почитаните пастири е писал дописки срещу мен и сестра ми. И поради тия дописки, когато той си премина, е бил осъден. Той е бил осъден, дописки е писал. И аз се опитах да кажа, вярвам, че това беше ангелът, който ми говореше и казах, ама той писал дописки до вестниците. Дописките натежаха на везните, осъден е. Когато се отвориха досиетата, се оказа, че информаторите не са писали доноси. Те са писали дописки. И Господ знае. И там на тия дописки са написани думи. И тия думи са станали причина някои да бъдат уволнени, някои преследвани, някои бити, някои интернирани и така нататък. И всички тия, които са писали тия думи, в тия дописки трябва да се покаят, защото всичките тия думи ще застанат срещу тях в съдния ден. Ще застанат срещу тях. И затова, извинявайте, но ви гледам двамата братя, пишете тетрадката и тетрадката и пишете. Кво пишете в тия тетрадки? И аз си прочетете тетрадките да видите дали всичко е истината. И ако нещо е клевета, и ако нещо бъде употребено срещу някои от присъстващите, какво става с тия думи? Затова внимавайте какво говорите, но да внимаваме и какво четеме, а и да внимаваме и какво пишеме и така, защото тия думи носят проклятия. Тая седмица бехме при двама мъже. За съжаление, единия ходи на църква в Хаджи Димитър, 250. И вътре, Дан Браун, други такива философи, хули против Исус, хули против Бога. Аз не вярвам, че това може би Дарвин го е казал, но Дарвин, некои изказване на Дарвин не е заговорене пред църквата, такава дума по адрес на Бог. Гавра и подигравка с името на Бога. И това ти седи християнино, новороден, кръстен, Святия Дух и тия гносоти седат в домовете ми. Седат в домовете ни.
И като почваме да преглеждаме две торби с книги пълни с богохулства. Богохулства! И не си даваме сметка какво правим. Ще мине изтребител над България и всичките тия домове. Чуйте ме добре. В които има книги, в които има богохулства, гаври, подигравки с Господ Исус Христос, с Света Богородица, с светиите, с апостолите, тия домове ще бъдат изтребени. Запомнете какво ви говоря. Ще дойде над България изтребител. Очистете домовете си от тия гнусоти и от тия мерзости. Нема човек където да отидеме да се молиме и вътре да намериме такива боклуци. Такива боклуци. Ама аз искам да знам, за да мога да ги, като стане дума, да мога да ги оборвам. Какво ще ги оборваш? Какво ще оборваш дявола? Какво ще оборваш богохулниците? Не трябва да ги поздравяваш, не трябва да им казваш добър ден, не трябва да им казваш здравей на богохулник. А ти ще отиваш да се разправиш с него. Да се разправиш и да го оборваш. Очистете домовете си. Това е причина за много домове, където има проклятие. Където има натоварени синове и дъщери. Където има натоварени внуци. Където не искат да вярват. Защото вътре има богохулства. Огледайте си домовете. Вижте какво е писано там. Какви думи има. Думи. Тук пише да благославяме Бога и че благославяме Бога и хулим и кълнем човече. Но в тия думи се кълне Бога и се хули Бога. Огледайте домовете си. Атеистите и комунистите казваха и ни учаха, че детето се ражда като един бял лист хартия. И на това бял лист хартия каквото напишеш, това е. И това дете трябва да бъде учено, възпитавано, възпитавано и така нататък. Но Библията е на друго мнение. Библията казва, че детето се ражда с всички положителни и негативни качества на родители. И то на родители и прародители до четвърто поколение. А блудническите, извращения, содомските са до 10-та рода. Човек, който е вършил содомски грехове, 10 поколения ще бъдат прокълнати. Това трябва да го знаят. И какво трябва да направят? Ами трябва да изповедат греховете и да ги оставят. Това е което те трябва да направят. Да изповедат греховете си и да ги оставят до 10-та рода. И тук продължава апостола. Какво има в сърцата ви? Какво казва Господ Исус Христос? Доброто дърво дава добри плодове. Лошото дърво дава лоши плодове. И така, какво трябва да стане с детето като се роди? То трябва да бъде благославено. То трябва да бъде представено пред Господ. По-късно трябва да бъде кръстено в името на Отца, Сина и Святия Дух, за да може да се отсечат негативните пороци, грехове, кръвнини до 4-та и 10-та рода и да се присади към корена, който се казва Господ Исус Христос. И да стане филис от дървото Исус. И да се развива вече като такова. Но въпреки, че такова дете е присадено към корена Христос, то отново в него от време на време се появяват диви фиданки. Какво трябва да бъдат правени? Да бъдат отрязвани. И какво трябва да правят да бъдат децата? Как да бъдат отрязвани? Ами с наказание. Това е истината. Това е истината.
И сега аз чувам, гърмат по амбоните. Бог не наказва никого! Бог никого не е наказал! Това не е верно. Прочетете си 12 глава към евреите и ще видите дали Бог не наказва. Бог наказва и бие всеки син и се обхожда като баща със синовете. Ако не те наказва Господ и ти вършиш безобразие и гносоти, бъди абсолютно сигурен, че си незаконно роден син и не си Божие дете. Не те ли наказва, не те ли изобличава Господ, не си Божие дете. Ако вършиш безобразие. Но изобличава ли те, наказва ли те, благодари на Бога. Благодари на Бога. И казва апостол Павел, и въпреки ние сме се свенили, когато бащите ни са ни наказвали и сме търпяли, колко повече нашия небесен Отец. Свенили сме се. Вие помните ли тая дума, да сте я чули да се употребява? Свян. Свян. Читаше се едно време, че най-доброто качество на жената е свян. Да бъде свенлива. И Свети Иван Златоуст казва, влиза в събранието гологлава жена, така пише, гологлава жена, нахална, безсрамна и говори в събранието и проповядва, и проповядва. Единствената задача е, задачата на дявола да унищожи този свян, този срам в жената и да унищожи девствеността. Това е са думи на свети Йоан Златоуст. Да се подиграе с девствеността. Една сестра отива при гинеколога и казва, докторе, внимавай, на преглед аз съм десна. Какво? Глупости, суеверия, луда ли си, за какво ти е това десно? Ще видиш съдния ден, ще видиш докторе, ще видиш съдния ден. Това е задачата на тия жени по църквите, които гърмат гологлави, казва апостол Йоан, гологлави. Защо са гологлави? Защото трябва да си покрие главата и да знае, че тя е под властта на мъжа си. Но тя не признава мъжа си. И вчера бехме при тоя болен и той се препира човека и казва, ма чакайте бе, братя, ма нали има еманципация? Искам да чуете, при Бога няма еманципация. При Бога има антипация. При Бога има антипация, има противопоставяне. Няма равно. Това е лъжа. Братство, равенство и свобода е абсолютна лъжа. Никъде го няма в природата. Не може един зайобайо да каже на слона, ние сме равни с тебе. Но никато го натисне и ще го направи на тесто. Не може, не може, нема равни. Нема равни. Нито има равни по акъл, по мозък, по знание, нито по сила. Знаете, че има категории в бокса, в борбата, в штангите. Не са равни, не може всички да бъдат тежка категория. Защо? Ами, защото не са толкова тежки. Ама ние ще се изравниме, айде да изравнете се. Изравнете се. Нема еманципация при Бога. При Бога има ред и дисциплина. Там има ред, Божия ред. Всеки трябва да си знае къде му е мястото. Трябва да си знае мястото всеки и в църквата, и в дома, и в семейството. Едно време казва имало матриархат, жените командвали. Еми хубаво, върнете се в матриархата там, жените да ви командват. След това станало патриархат, а сега било детерахат. Детерахат. Не може да се бие дете, не може да се наказва, не може да му се говори, защото ще се повреди. Напротив,
Ако се наказва от малък, няма да се повреди. Ако от маничък знае и има страх от Бога и от майка си, няма да се повреди. Но ако се глези, наистина ще се повреди. Наистина ще се повреди. Виждаме какво става по детските градини. Понеже имам и такива, обаждат ми се по телефона, сестри, които са сестри в детски градини, вика не може, не се издържа. Не се издържа, едва чакам да се пенсионирам. Децата са като диви, детските градини, не в средни. Средните вече ходят по чиновете и се карат с учители. А тия в детската градина са като диви. Защо е така? Защо? И бащата идва и се кара с нас, то вилнее, бие се с другите, ние се чудим какво да го правим. И бащата идва и се кара с нас, че ние сме виновни, че не сме го възпитали. Че ние, учителките, не сме му възпитали сина. А той го е възпитал. Всички ние се опитваме да бъдем мъдри, нали? Обаче има мъдрост, която е земна и бесовска. Трябва да помним, че има такава мъдрост. Каква е тая мъдрост? Тая мъдрост може да ни помогне да надбиеме враговете си. Може да ни помогне да станеме милионери. Като излъжеме няколко души им оберем парите или им вземем апартаментите и ги продадеме и ставаме милионери и после лъжеме, че Бог ни е благословил. Мъдростта, която идва отгоре, първо е чиста, после е мирна, снисходителна. Насилните човеци, свойството, най-доброто свойство е да бъдат снисходителни към другите. Не може да бъдеш силен и да си такъв предерчив и да търсиш сламки в очите на хората. Не може да бъдеш силен. Силен си, ако си снисходителен към другите. Отстъпчива, отстъпва, пълна с милосърдие. С милосърдие и добри плодове. Мъдростта, която е от Бога, е безпристрастна, безпристрастна, нелицемерна. Не може да бъде лицемерна, която идва от небето. И така плодът на правда се сее в мир от миротворците. Блаженни миротворците, защото те ще се наречат синове и дъщери Божии. Блаженни миротворците. И така, имаме думи добри в Евангелието, в Библията, които думи добри е добре да ги учим на изуст. Защото тия думи добри, в тях има живот. В тях има живот и то живот в изобилие. Когато имаме проблеми и ни е такова противника, ако тия думи добри са в сърцата ни, ние ще му отговориме. С тия думи ще му запушим устата да престане да ни изкушава и да ни съблазнява. Езикът е неудържимо зло, пълен с смъртоносна отрова. Пълен с смъртоносна отрова. Затова нека внимаваме какво говориме с езиците си. И затова святите мъже са преминавали в мълчание. Бях в един манастир, врачанския манастир. Това е било преди. Там идях един старец. Пред цялото време побелела коса в манастира. Седеше и мълчеше. И пред целия ден не си отвори устата да каже една дума. Това са хора, които са приели такава хизма, ли се казва, да мълчат, защото с устата си изговаряме много думи, за които утре ще трябва да даваме отговор.
и нека помниме думите на Спасителя. За всяка празна дума ще отговаря човек. За всяка празна дума, за всяко обвинение, несправедливо, за всяка клевета, за всяка лъжа, за всеки донос и предател. Ще отговаряме пред Бога и това не си дават сметка днешните човеци. Нека да запомниме тия думи на апостол Яков и да помниме и да се учиме на въздържание, да се учиме повече да мълчим и по-малко да говорим. Защото преди много години, когато повярвах, сънувах един сън, в който ми беше казано да обясня на офицерите, аз бех войник в съня, какво представлява газената лампа. И газената лампа има един регулатор на фитила. Фитила е езика, а регулатора регулира фитила. Ако фитила е малко, светлината е много малка, едва мъждука. Ако е много, вече светлината я няма, а има пушек. Така, фитила е символ на езика. Човек, който малко говори и малко проповядва и малко благовества, наистина носи светлина, но светлината му е малко. Той трябва да регулира говора си, когато говори. Ако обаче благовества и, както народа казва, почна да говори като картечница, тогава вече не свети, а пуши. Ако човека не иска да те слуша, защото ти усещаш, че ти си му станал досаден и ти продължаваш да му налагаш главата и да му говориш, няма никаква полза от тия думи. Спри да говориш. Спри, защото вече пушиш. И това е, извинявайте, но по-често се появява при милите сестри. Като запердаша ти няма спиране. И те, човека не те слуша, ти си говориш. Ти си говориш. Попаднах на една такава благовестителка във влака и като започна да говори в купето и надава на никого думата, така, говори за Бога. И нещо се обърна към мене и казва: никой не може да промени Божия закон. Аз усетих работата къде бие към съботата. Има един, който може. Кой? Исус! Не е вярно! Исус промени закон. Исус промени закон. Тя слезна и пътниците казват. Американците им плащат, вика, пари да ходят, вика, по влаковете и да бърборят. Виждате ли какво впечатление направила тази жена? От многото си приказки във влака. Дали можеше да каже 2-3 думи? Да каже: аз съм християнка, аз вярвам в Бога. Повярвайте, ще застанете пред Божието съдилище, ще отговаряте. Кротичко, спокойно. Не, та-та-та-та-та-та. И какво се получава? Пушене. Когато много говорим, почваме да пушим. Това се отнася и за мен. Затова внимавайте как слушате и как говорите. Миналия път научихме, че не говорителите, не слушателите, а изпълнителите на Божието Слово ще бъдат спасени. Затова да положим повече старани някои примери за възпитание на децата, за някои деца, които са били употребени. И аз вярвам, че има деца, които Бог ги употребява. Защото децата имат малко по-големо доверие в Бога, имат, не се съмняват, не се колебаят. И аз си спомням Николай, когато беше толкъв, на 6 или 7 години, ние ходихме на Рилския манастир,
и вървиме по една пътека там, където Свети Ивар Рилски е живял в някаква пещера, ли какво беше, и едно момиче му казва: Ники, Николай, внимавай да не паднеш, тук е много опасно. Той се обърна: ви, как ще падна, бе? Нали Господ не пази? Нали Господ не пази, как ще падна? Какви ги говориш? А ние като него ли? Вярваме, че Господ ни пази. Каквото и да става, Господ ни пази, бе, хора. Амин. Той ни наблюдава. Той допуска малко. И ние малко, като се изправим пред някакво изпитание и сме готови. Оле-ле, какво става с мене? Господ ме е оставил. Господ ми е сърдит. Господ не ти е сърдит, Господ. Но те възпитава. И тук брат Мишо е прав, че Бог наказва. Запомнете го това. Защото се гърми по телевизиите, по българска християнска телевизия, по църквите: Господ е любов, Бог е любов, Той никого не наказва. Наказва ли греха? И Бог наказва. Е това, което брат Мишо говори, е от посланието към евреите. Прочетете си 12 глава от посланието към евреите, ще видите, Бог наказва и бие всеки син. Всеки син, който не слуша, Господ го наказва и го бие. И благодариме му, че ни бие и ни наказва, за да се свещаваме и упомним. Сега ще прочетеме: Подкрепете ме в молитва, храня се, но отслабвам. Господ да ме освободи от поход и похотливост. Брат Сердин, спря ли порнографията? Да, спряха. Спря ли? Да. Разбирате ли, от порнографията идва демон, който след това ще атакува, докато те вкара в ада, ако не потърсиш помощ от Бога и от църквата. Затова внимавайте, очистете домовете си. Моля те, Господи, за силна вяра, спасително покаяние, закрила и защита Божия, за синовете ми, внуците ми, снахите ми, племениците ми, много те моля и ти благодаря. Амин, сестра в Господе. Проблема е, сестро, че синовете, внуците, снахите трябваше от малки да ги водиш на църква. Трябваше да идват на църква. И сега ние ще се молиме, но те могат да ходят, живи и здрави са, и ние слагаме тук бележки, да се молим и за сина ми, да се молим и за дъщеря ми. Тя може и да ходи, може. Може и да дойде на църква, ами не иска да дойде. Какво да правим? Кръстени ли са? Синовете, внуците, правнуците, кръстени ли са? Ами някой кръстени, някой не кръстени. Еми няма да стане. Те са отстранени от Бога. Всички синове и дъщери, които не са кръстени, са отстранени от Божието семейство. Разберете го. Това не е само някакъв обряд. Измива, потопява. Не е само избива. Това е тайство. Това е тайство. Брати и сестри, благодаря на моя Бог, че се грижи за мен. Правиха ми изследване на сърцето. Всички резултати са в нормата. Слава на името му, сестра Пенка. Слава на Бога, сестра Пенки. Брати и сестри, нека се помолим за Емил. Бог да му даде дух на покаяние и да го освободи от нападение, от страх, ваша сестра. Емил, го доведете на църква или на друга църква, където и да е, но християнин, който не ходи на църква, не е християнин. Брати и сестри, благодаря на Бога, че направи пътуването на моя внук Спас и колегите му за Германия. И обратно, успешно. Благодариме на Бога. Пак повтарям,
неколку, тука 20 неколку души, Албена од Варна има некој вирусно заболевање което се појавува ту на едно место, ту на друго место. Предполагам, че това е както на Снежана, тоа вирус на какъв беше? Да, и тя вече е добре. Та се мали медистра Пенка, болно от рак на белия дроб, предлага я Тоби Караколев. Да се молим за брат Митко Царски, може би тук беше дошъл един брат, но те си отидаха с дъщеря му, носеха дрехи, може би се отекчиха и затова ви казвам и аз и вие, когато много говориме на хората, ставаме отекчителни и те почват да въздишат. Да се молим за Митко Царски, пиш пастир в Пазарчишката църква, болен от артрит на краката. Теменушка, артрит на левия крак. Мария, артрит и дископатия. Цветанка, болки в краката и гърба. Галина, рак на лимфите, влошила се. Венета, рак на гърдата с разсейки по костите. Нямам информация, молим се за нея. Да се обадят. Димитринка, рак на кениталите с разсейки в стомаха. Това е същата жена, за която минали път ви казах, че лекарите са й казали, ти до кога мислиш да живееш? Тя е на 75 години. До кога Господ я държи? Така, Елена, брат Илия ми се обади и тя се обади от правец, рак с сърсейки. Така, Веселка, вярваме, че е добре с тумор главата, сърсейки. Йорданка, оперирано тумор главата, добре, но за защита. Красимир, за съвършено изцерение. Красивир нещо се е влошил, защото е отишъл и е започнал химиотерапия. Ние не можем да се бъркаме на хората. Вие знаете, какво стана с Красивир? Помните ли го, ние, които бехте долу на зъбчето? Целия беше в раните. Рак на лимфи. Всичко в нормите. Започна работа. Един месец работи. Сега е отишъл на някакви проверки и докторите ще му кажат. Виж сега. Може да има някоя ракова клетка, дай да направим сега една химиотерапия и да му видят сметката. Както на Димитър Димитров, моя колега. Абе, Димитре, боли ли те нещо? Не ме боли. Беше кожа и кости. Може би стана на 80 кила. Стана като мене, мъж. Брат Жоров помни, знае, отиде, купи си къща, в гробши. Боле ли те нещо? Нищо не е. Ядеш ли? Ям. Пиеш ли? Пия. Имаш ли проблем? Немам. За какво ще ходи сега на химиотерапия? Абе, може да има някаква клетка. Абе, всеки човек има клетки. Такива ракови клетки. Болни. Той могат, когато се натрупат и извърши смъртен грах, тогава вече тръгват нещата. Не, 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 не. Аз имам доверие на лекарите. Отиде. И я му казваме, с Димчо бехме, абе не отивай бе, ще ти видят сметката ви. И синя му вика, е, вие добре го насърчихте баща ви, добре го насърчихте. И штраха там на компютъра, пише химиотерапия. Знаете ли какво пише Google тук бе? Знаете ли, това е химиотерапията лекува рак. Колко души излекувала химиотерапия? Това, което има информация, там, кой беше това Чавдар, професора, казва, от химиотерапията в България са изцерени един човек и 7 десети. От всички, които са минали на химиотерапия. А са били унищожени 7% само от химиотерапия. Брат Митко, дрехата на... И отиде.
отиде моя колега Димитър и след два дена Петър, сина му, Чичо Петре, какво? Баща ви почина. Къде бе? Там, на химиотерапия. Говоря думи, които съм видел и чул. Митра? Е там Митра седеше, е там. И дъщеря. Нали е там, дето е бойка. Тана. Томор в главата, с разсейки по вътрешни органи. Мъжа и работи в Министерство на отбраната, дъщеря и в Министерство на просветата. Молихме си, нейната племеница се обади и каза: брат Петре, леля ми е станала и се разхожда и стай. Другата семица: брат Петре, леля е на вилата и там вече се разхожда по вилата и работи. Дойдоха тук двама, двете. И дъщеря и свидетелство. Отидахме на контролен преглед. Служих я на скенер. На някакъв тунел. Минава там цялото тяло. Това е някакъв скенер. Няма. Няма рак. Няма нито една клетка. Не могат да намерят никакъв рак. Професора пита дъщеря й: кой ли кова майките? Ами, ако ви кажа, може да похулите и да пострадат. Абе, как ще похула, бе? Аз знам какво е. Аз виждам тук документите, виждам снимките. Къде е рака? Молихме се на Бога и Бог е изцери. Не се очудвам. Друг не можеше да го направи. Ето, тук седеше дъщеря и те. И какво казва професора? Сега във Варна има конгрес на онколозите. Ще я закараме там да я видят, за да може колегите да вярват, че има, че стават и чудеса. Че стават и чудеса. Но преди да заминат за Варна, решават да й направят една химиотерапия. Не знам защо са го решили. Може би за да се покажат, че те са я изцерили. Или за сигурност. По време на химиотерапията Митра умира. Това е истина. Това е истина. Сега ние ще се молим за тия хора, но всеки има свободна воля. Освен това, Красимир, той ме слуша, слуша нашите предава. Намерихме в дома му Дан Браун. Подигравки с нашия Господ Исус Христос. Женитба за Мария Магдалина. Това е подигравка и гавра с нашия Господ Исус Христос. И му казвам, тази книга трябва да бъде изгорена. Събрахме още книги, ги струпахме на един куп. Дойде жена му и казва, тия книги няма да се пипат. Избадиха ги на вратата, на двора пред вратата. И аз сънувам сън, или видение, не беше сън, видение. Един грамаден черен, като робот, като железе, стои точно там на вратата. И му казвам: Красимире, изсвърли, изгори го тоя Дан Браун, бе. За какво ти тоя буклук, бе? Ще го изгора, като почне зимата в камина. Ели книгата, ели живота. И сега книгите седат там и той се е влушил. Какво да ги правим тия хора? Ето, вчера бехме при този човек. Ходи на зъбчето в 50-та църква. Вярваш, човек. Вътре библиотеката му пълна с такива буклуци. Отваряме и четем. Подигравки с Господ. Не е заговорене, тая дума не може да се говори. Какво е казал Дарвин за Господ? Аз не го вярвам, че Дарвин го е казал. Това го пишат антихристите и го приписват на Дарвин, на тоя, на оня, за да хулят нашия Господ. И това е в домовете на християните. Абе, очистете си домовете.
Очистете домовете си от тия боклуци, разберете, това са мерзости, гнусоти. Терек Принц казва, 20 години е бил пастир. И накрая Бог му е проговорил и казал, очисти дома си от гнусотиите. И вика, и оказа се, че в моя дом има един куп гнусоти. Неща, които са за изфърляне от дома. Очистете домовете си. И така ние ще се молим и за брат Митко Царски, пиш пастир в Пазарджик, с него бехме една конференция в Виена. Спомням си един момент, брат Митко, не знам дали помниш, в Будапешта слизаме на гарата и той си обменя там, обменя си някакви пари, нещо. И там едни българи дойдох, а българи, сто братя, българи. И по едно време един от българите, Митко си служил тук парите, и он говори му нещо и бърка тук, и той му фана ръката, вика, къде бе? Е, извинявай, айде. Братя българи, ако може да ми уберем. Сега брат Митко има проблем с краката, работил е некъде, мръзнал е и сега има артрит на краката, на тая дръка ще се молим Господ да го докосне, да го изцери, Бог е отблизо, Бог е отдалече. Аз съм свидетел на хора изцерени от рак. Якоруда, Йордан, полен от рак на белия дроб, една такава дръка донесе неговата съпруга. Молихме се върху тая дръка, Димитър Количев я помаза. Жена му я занесе на снимката рака е като обхванат в найлоно плик, голям колкото чиния, супена чиния. Облича той в болницата дрехата, снимат го след няколко дни, рака е колкото малка чиния и тогава предстоеше му операция и тогава лекарите казват, нещо става с този човек, отлагаме операция. Стои още няколко дни в болницата и рака изчезва. След няколко години отиваме в Якоруда, да го видим. Пристигнали една сестра, която идваше и на нашите събрания. Завела там едни много духовни брати и сестри и му казали, Йордане, ние знаем, че тия хора, Димитър Количев и Петър Велев, не са истински християни. Те са еретици. Те имат своя учение. Ти трябва да се отречеш от това изцерение. Как се отрече от изцерението? Това изцерение не е от Бога, това изцерение е от дявола. Ако искаш да спасиш душата си, трябва да се отречеш от изцерение. И брат Йордан ги пита. Хора, Бог лош ли е или е добър? Бог е добър. Дявола добър ли е? Не, дявола е лош. А болестта добро нещо ли? Не, болестта е лошо нещо. А здравето лошо нещо. И здравето е добро нещо. А, значи така. Лошият дявол дава лоши болести. А добрият Бог дава добро здраве. Напускайте дума ми. Какви сте вие? Какви сте вие, християни? Ние сме яховисти. Тая сестра ги е завела там. Идваше между нас. След този случай спре да идва между нас. Виждате ли какви хора идват между нас? И вчера при този нашия брат намерихме такава литература. Отваряме Исус Христос е Син Божий, но не е Бог. Викам, откъде взема тия книги? Ми дадоха ми ги яховистите. Е, защо четеш на яховистите, боклуците и ходиш там на 50-та църква?
Там Румен Борджев не ви ли е предупредил, че не трябва да внасяте тая отрова в домовете си? Исус Бог ли е? Е, Бог е. Е, да, ама тука пише, че не. И това ти стои в къщата. Разбирате ли какво правим? И се молиме и викаме, ама ние, не, аз искам да знам какво учат яховистите, за да мога да ги оборвам. Ама нема нужда да ги оборваш. Не трябва да ги пускаш. Не трябва да ги пускаш в дома си. Два пъти идват на вратата ми и звънат. Ние сме вярващи, ние сме християни. Може да влеземе да поговорим. Какви сте? Какви християни? Яховисти? Не може. Извинявайте. Чао. Идва една жена с едно детенце. Една хубавица. Добър ден, добър ден. Може ли да влезна да поговорим и за Бога? Без да знам. Изведнъж я питам. Без да знам, явно духът ми знае, Божия дух ми подсказва. Извинайте, вие яховистки? Да, а, не може, извинайте, бум, затварям си. И ги поздравявайте, ставате съучастници и с цех. Ама не, да ти обяснява какъв е Исус. Не е нужда ти да ми обясняваш какъв е Исус. Исус е второто лице на Божеството. Исус е Син Божий и е Бог. Святия Дух е Бог. Отец е Бог. Това е положението. Продължаваме натам. Ще се молим и за брат Митко Царски. Светелина и царена от драк на белия дроб, да се молим и за защита. Имала е рак на гърдата, след това са отишли разсеки по белия дроб. Молили сме тя и царена, обеща, че ще дойде в нашите събрани да свидетелства. Да се молим и за Мирослав. Има проблеми с съня, страхува се, взима сънотворно сега, за да спи и може би в това сънотворно може да има наркотици, така предполага той, нали? Може и да има. Да се молим Бог да му даде спокоен сън, той е от притеснение. Господ да го докосне, да го изцери и да се прослави Господ. Не мога аз да кажа дали да му правят, как се казва, тази биопсия, дали да не му правят. Но аз сънувах сън, който го казвам и пред вас. Сънувах, че брат Борис дойде и ми казва, трябва да ти бием една инжекция в десния крак. И аз си вдигнах крачело догоре и казвам, биете ми инжекцията. Обаче той идва с една бормашина, с една боргия 10 мм, викам, чакаме това, каква е инжекция? Трябва да ти вземем биопсия. Не, махай се от тук. Това е съня, когато се молях за Мирослав. Аз му казвам, ако иска, нека да му пробиват и да му търсят там, да му правят биопсия. Първо брат Борис е починал. Той доктор е духовно мъртъв, дето иска да му прави биопсия. Но не мога да му кажа, не си прави. Аз това виждам, това ти казвам. Трябва той да вземе решение. Така, за Райна има сестра Цецка Райна, излезна ли от болест? Тя излезна, но не се е обаждала. А? Повече не. Излезна, но не се е обаждала вече. Не се обажда. Добре ли е? Зла ли е? Знаем. Няма. Се молим и за Диана. С миома, Димитър, с инсулт, тук ли е дъщеря му, тук е. Има ли промяна при Димитър? Има подобрение, но все още... Дясната страна. Да, лявата страна, левия крак. Продължаваме за Елвира, автоимунно заболяване. Да. Димитър се моли ви. Роман, зависим от Риботрон. Риботрин. Трин. Риботрин. Веселин, предполагаема диагноза в рак, дълбоко в носната кухина, лекарите отказват операция. Кънчо, разширени вери за майка му, предстои операция от перде, капат и там капки, операцията трябваше да бъде миналата седмица, отложили са я, защото има високо очно налягане, трябва да падне налягането.
Така, да се молиме за сестра Розалия и за Кристина. Много е зле Кристина. Плаче по телефона, бие се с хората, крещи, вика, обладана е. Какво да ви кажа, кой даде тоя акъл на сестра Розалия да ходи на тия масажи? Тя сама реши. Моля? Тя сама реши. Самичка реши. Сама ли я реши? Да, да. А къде ги открила? По интернет? Да. Голяма част от тия масажисти са окултисти. Запомнете го. Точкови масажи. Акупунктури, акупресури. Това е окултизъм. Внимавайте. Внимавайте с тия неща, защото ето резултата се. Отиде, падна, чупи си крака, нападение върху дъщеря й, влошава се състоянието й. Не дейте да ги подценявате тия неща, кажи се. Днеска ги срещнах, Криси с сестра Мара ги срещнах в дружба. Криси беше спокойна в момента. Сега, кога? Днеска преди обед. А, днеска, защото тя вчера се обажда на Димчо. Оня ден се обади на мене, Криси се бие с хората, тя плаче по телефона. Ами, ние сме задължени да се молим и за тия хора. Добре, имате думата, ако имате други нужди да предложите, казвайте. Има ли? Цецка. Тази Красимира. Красимира, 51 годишна, оперирана от рак и сега е на химиотерапия. Химиотерапия. А тая Красимира, някъде ходи ли на църква? Ами комшинка. За? Комшинките ми. Дала съм мирния договор. Да, да. Ще го прочета. Ами на мене не правиха масаж на гърба в болницата. Кой? А, болницата, да. Обаче тия. Едно бе хора. Все пак ги питай. Това ако пресурали или е масаж? Масаж. Масаж няма проблем. Дали е поточно? Да се помолим, брате и сестри, Господа смили над моя баща Илия и да го изцери очите, зрението, в колената, уритарните пътища и вестибюларния апарат, равновесието и за моята майка Йоланта, Господа, изцери сърцето, колената, вестибулярния апарат, кръвното налягане и да я освободи от страхове. Амин. Покаяние по мирния договор. Страхове, окултни грехове. Ако има, нали? Ако е се е занимавал с някакъв окултизъм, оттам идват страховете. Може би страховете и от това, че не може да паси равновесие. Възможно и от това. Добре. Други нужди пат. Да се помолиме за дъжд, защото в Перник язовира вече основата на язовира е напукана, но няма капка вода и почва страхотен режим там. И не само в Перник, и на други места има, а и в София той язовира си изтича, а валежите не са достатъчни. Да се помолиме за дъжд. Имаше един кмет на София, не знам как се казваше. Иванов. А? Иван Иванов. Не, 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 не беше Иванов. Преди Софиянство. И тогава беше страшна суша. И пита кмета, какво ще направите? Какво може да направим? Ще се помолиме, Господ ще даде дъжд и ще има вода. Каза го по телевизията човек. И наистина след два дена, като запердаше един дъжд, ама един, па още един ден и напълни язовира и дойдеха. Така и сега. Нема що да се паникьосваме. Перник загива. Ви Перник. Е,
да се покаи, да се моли. Окултизма. Перник е един от, може би, втория след Свищов атеистичен град. Да. Перничани да се молят, ние ще молим и ние. Ама да се покаят, Бог за това го допуска. Допуска го, за да се покаят, за да викнат. И той ще им даде дъжд. Нали разбрахте какво стана с големия пожар между и пожарникарите там? Благодариме, че дойде дъжд, иначе нищо не можехме да направим. Не може да стигне и горе до пожара. Дойде дъжда и това пожара спре. Е, и те се грижат хората, нали? Но... Добре, друг. Седмици с хрема, не може да го оправи. За? Теодор има хрема. Хрема, не може да добре. А също за свекърва ми Лили, за изцеление и благословение. Днеска има рожден ден. Кой? Лили. За Лили, нали я знаете? Ама що не дойде тук? Да я видим, па да почерпи една кутия бомбони за думите. Казвай. Аз два пъти влизам в тази болница за рехабилитация в Овча Купил. Никакво подобрение нямам и казват операция. Каква операция? Някакво малко запушване, канали, не знам. Наставата ли? Къде? На кръста. На кръст. И сега трябвало да правя томография, ще ме изпраща. Каква е диагнозата? Дископатия ли? Не, не, за някакви коренчета са възпалени. Коренчета? Някакви... Сега на шиповете? На... На кръст. На кръст. Сега иска томография да правя. И нищо нямам подобрение. По-зле съм. Добре, ще молим и за Цецка по-усърно. Така, Ради, казвай. За майка ти. Очите. Томаха! Разберете, имам... Да, ела, ела, напред. Имам един братовчет от Винарско. Братя и сестри, моля, подкрепете му в молитва. Само един братовчет имам, който вярва в Бога. Да. От целия ми род, а пък той се доста, нали? И от доста братовчет. И от страна на майка ми много са. Слава на Бога, доста са. И сънувах, че е умрял. Майка той сънува, че е умрял. Вярвам, това е духовно и е много лошо. Духовно е мъртъв. Да. И също така майка ми сънува, че и майка му, сватята, как се казва, на Войчо ми, нали, жена, да. Ще се премине. Войчо ми той е преминал и дойде с една кола и га взима и тръгнаха и явно ще се премине. Така го разбирам аз, нали са. Не имам уверението в това, че... Лошо е. Общо взето лошо е, брат и сестри, да се молим за тия мои бисти. Как се казва? Николай и Съпка, майка му. Съпка. Да, този дом, голямо проклятие, преди да повярва братовчет ми, войчо ми, голямо проклятие върху нашия, върху специално върху неговия дом. Изповед. Да, и повярва, да, мирния договор, той ни обърна достатъчно внимание, вярвам. И, може би аз имам вина, аз много настоявах, като това, дето казва апостол Яков, като почна и ни спирам. Ма той не настояваш, ако той не иска да повярва. Не, той вярва, обаче, нали... По-своя. Не, отклонил се и това и съня го доказва, нали, на майка. Аз видях, че се отклонил. И съня просто го потвърждава, че е духовно мъртъв. И така, благодаря. Добре, се молиме и за това мъже има, които се стопяват. Между тях е и, т.е. трима станаха, Гергин. Лекарите нищо не откриват, но те просто мускулната маса се изкупява и са останали кости, кожа и кости. Кожа и кости, не знам, нали такава мисъл ми минава, че е възможно това да е лъчева болест. Стопяват се без да има никаква причина, само се потят, ядат, хранат се нормално, обаче се стопяват.
тия мъже, един от тях е Емил, другия е Петър, да се молим, това зло да ги остави, те да могат да се възстановят. Лекарите дигат ръце и казват, нищо не можем да открием. Ти нали казваше, че когато се гледа порнография, може да се стигне до парализа? Може да се стигне до парализа, може, но сега той единият твърди, че изобщо не се интересува от секса, другия изповеда греховете си, дали от начало каза, не съм изневерял на жена си и след това с една изневерял, а после още една, после още една, както и да е. Но ние се молим Господ да му прости греховете и вярваме, че Господ му е простил. Но да се молим за тия човеци, Господ да започнат да се възстановяват. И така нека да се изправим и да се молим. Троват ни с прах, такъв, какъв беше, алуминиев? Алуминиев. Алуминий, стронци и още некои там. Бари. Бари. Или троват, директно ни троват. Обаче управлението на България мълчи. Крутува, мълчи. Ние трябва да кажем истината. Какво правят те от това? А, това е пара. Каква пара? От тук, като тръгне до края, до хоризонта, си стои парата. Парата веднага изчезва. Тие, които са такива самолети, дали, за времето там, метеоролозите, те наистина пускат парата и проверяват влажността. Това, че тя веднага изчезва. А тия са на кръстоса ли така, София? И цяла България. Какво правят? Някой им плаща за тази работа. Взимам зрънце от грозде, нали, без да го ми. И като го вземах да го яда, люти. Какво е тази прах? От него е от този прах отгоре. Този прах отгоре. Господ да ги смъмне тия лъжци. И понеже имам на първи братовчет сина му работи в авиацията и като му, а не, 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 това не е вярно. Това не е вярно. Защо не е вярно? Кажете истината на народа. Какво е това, дето шарите отгоре? Какво е? Кажете на народа. Метеорологични. Толкова ли са метеорологични купища самолети да видят каква е прогнозата за времето? Нали сега я познават от космоса? Нали от космоса я познават? Господ да ги разкрие. Господи, ти си ни обещал, ще изпием нещо смъртоносно и то няма да ни навреди. Затова те молим да ни опазиш от тия отрови. Дали е пари, дали е алуминий, ти знаеш, ние те молим да защитиш България от тия отровители. Молим ти също, Господи, да дадеш дъжд и на Перник, и на Радомир, и на другите градове, защото вече доста време е без дъжд, не е дъждовно. Времето ти знаеш кога да даваш и дъжд, и сняг, ти си знаеш. Но ние знаеме, че твоята воля е и сушата, и гърмотевиците, и наводнението, така е записано в Библията, са приготвени за наказание на ония народи, които не искат да те признаят, не искат да се покаят. И затова те молиме да дадеш дух на покаяние на перчина, перничани, на родомирци и на селата около тях. Господи, смили се за малките деца, смили се за добитъка, който не е виновен, да има вода. Сега те молим и бъди милостив към нас, грешните, които сме събрани в това, на това място, каквото сме ти съгрешили и през тази седмица с думи, мисли и дела, прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда. Бъди милостив към нас, Господи, молим и ти за тия болни, тежко болни хора, молим и ти, Господи, за Кънчо и за майка му, и цари окото й,
нормализирай кръвното налягане. Благослови Веселин, бъди милостив Господи към него и изгори това раково образование дълбоко в нозрите му. Молим и ти за Роман, освободи го от тая зависимост на това лекарство. Смили се, Господи, на тия люди, които тук са дали тия бележки преди да бъдат написани, ти ги знаеш. Молим и ти за Илия, бащата на брат Веско, изцери очите му, изцери колената му, изцери оратните пътища и вестибюларния апарат. Същото те молим и за неговата, за майката на Веско Йоланта, изцери сърцето й, колената, вестибюларния апарат, кръвното налягане нормализира и освободи от страхове. Амин. Дух на страх да напусне тялото и в името на Исус. Молим те за Гергин, Господи, освободи колената му, ставите му гръбначния стълб. Амин, Господи. И освободи го дух на поход и на похотливост. Амин. Ето той изповядва, че е гледал порнография и оттам са дошли неканени квартиранти в апартамента му. Да, и човеците не разбират, че отварят врати на дявола чрез тия порнографии. Да, Господи. Молим те, смили се за синовете, дъщерите, внуците на сестра Мери. Ти знаеш всичко и те молим да им предадеш вяра, защото е охладнела вярата им. Благодарим ти, че си опазил внука на сестра Верка и неговите приятели. Молим ти за Емил, дай му дух на покаяние и го освободи от дух на страх. Молим те, Господи, за сестра Гинка, сърцето е нормално, дай съвършено здраве, благослови нейните внуци, които се намират в чужбина, благослови техния приятел, който го е нападнал дух на страх. Милост за сестра Албена във Варна, която има различни много болезнени вируси по тялото, ту на едно место се появяват, ту на друго място. Молим те да я изцериш. Милост за Пенка, рак на белия дроб, брат Томи Караколев я предлага. Те се молят там в Елин Пелин. Молим те и ние да се смириш над нея. Сега издигаме тази дреха, Господи, която е на брат Митко Царски. Издигаме я пред Теб, тя символизира неговото тяло и ние сме свидетели на изцерения чрез такива помазани дрехи. Молим те, благослови брат Митко Царски, прости му всички грехове, неправди, беззакония, които той е извършил от малко момченце до днес. Ако има наследствено обременено с отци и правоци, от баби и прабаби, моля те, покрий всичко с твоята кръв. Ако се изговори клетви, заклинания, магиосничества срещу него, разруши ги, унищожи ги, защото ти разрушаваш делата на дявола и затова те молиме, дойди при нашия брат Митко и разруши делата на дявола в тялото му, в душата му, в духа му. Опази духа му от всяко лукаво духовно влияние. Моля те, дай му съвършено здраве и съвършен мир. Изцери духа, душата и тялото му, Господи. Ето помазвам тази дреха, която символизира неговото тяло в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За пълно божествено изцерение на духа, душата и тялото му, дух на артрит. Напусни краката на нашия брат Димитър, Митко. Напусни краката на нашия брат Митко в името на Исус.
и отивай там, където Бог те е определил място. Молим те, Господи, и за тази дреха да я осветиш. И тази дреха и тези дрехи да бъдат осветени в името на Исус. И когато бъдат поставени върху телата, да се разпръснат всички болестни духове, да напуснат телата им, душите им, духовете им, в името на Отца, Сина и Святия Дух. В името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Молим те сега, Душе Святи, мини от глава на глава, от сърце на сърце. В името на Исус те молиме. Със силата на изцелението в Исус Христовото име. Изцелявай и премахвай главоболия. Изцелявай очи. Изцелявай сърца. Изцелявай кръвоносни системи. Нормализирай кръвно налягане. Изцелявай бели дробове. Изцелявай черни дробове. Изцелявай панкреаси. Изцелявай генитали. Изцелявай бъбреци. Изцелявай кости и стави. Изцели костите и ставите на сестра Цветанка, на сестра Теменушка, на всички други брата и сестри, които имат проблеми с костите и ставите. Изцели ги, Господи. Изцелявай кожни заболявания. Изцелявай душевни заболявания. Молиме те за сестра Розалия и за Кристина. Развържи Кристина и освободи от този дявол, който я разиграва и я мъчи. Господи, помилвай ни и цари ни и благослови ни. Милост, милост, милост за Твоя народ, Господи. Молиме те за подобни събрания. Тази вечер в този град, в България и целия свят, където се изповядва Твоето име, където се проповядва Твоето чисто и пълно Евангелие, изливай Духът си върху Твоя народ. Ела, Души Святи, и посети ни със сила отгоре. Ела, Души Святи, и освети тези дрехи. Ела, Души Святи, и освети присъстващите на това събрание. Слава да бъде на името Ти, Господи Исусе, слава Тебе! Молиме Те, посети ни със силата си отгоре, изпълни ни с присъствието си. Нека Твоята сила да мине, Души Святи, от Тебето на главите ни, до петите ни и до пръстите на ръцете и краката ни. И всяка болест, и всяка немощ да напусне телата ни, душите ни и духовете ни. Молиме Те за нашите домове. Опази домовете ни от всяка сквернота. Опази домовете ни от магьосници, от сатанисти, от антихристи. Молиме те, Господи, ето показваш ми, че България има хора, които се занимават с водомагии. Моля те да избиеш магиите от ръцете им и да ги направиш нищожни и да ги докараш до покаяние, да ги смъмреш и да ги накажеш. Както баща наказва синовете си, да бъдат наказани, за да се спасат душите им. Молиме те, Господи, да благословиш и нашите управници, да промислят и да мислят за доброто на Твоя народ. И да им дадеш дух на мъдрост, защото е писано в Твоето вечно слово, при мъдър управник целият народ благоденства, при глупави управници народа страда. Затова те молиме, дай мъдрост на управниците, как да управляват, за да може България да бъде благословена. Молиме те да промислят и за децата, и за учениците, да се въведе вероучение, за да може децата да имат страх от Бога и свян и срам от родители и учители. Молиме те да дадеш сила и на учители, и на учителките в детските градини, защото ето изповядват пред мен, че едва ми издържат. Едва ми издържат в училището и чакат да се пенсионират. Господи, молиме те за децата на България. Молиме те, Господи, да не попадат в ръцете на бесовете.
но да попаднат в ръцете на ангелите. Амин. И дори да бъдат наказани, да бъдат вразумявани. Амин. И докарвани до покаяни. Амин. Сега те молиме за Димитър. Издигаме неговата дреха, която символизира неговото тяло. Да, молиме те, освети тази дреха, амин, която бъде облечена. Да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове. Амин. И да отидат там, където Бог им е определил място. Амин. Амин. Господи, освети тези дрехи. Амин. Слава да бъде на името ти, алилуя. Молиме ти да благословиш нашите брата и сестри, които са пръснати по лицето на целия свят. Да, Господи. Които ни слушат и ни гледат навсякъде по света. Бъди с тях, благослови ги и изцерявай ги. Особено те молиме за Мирослав, Господи, изцери го. Амин. Изцери крака му. Амин. Калцирай това образование на десния крак. Амин. Да престане болката. Амин. В седалищния нерв. Моля те да го регенерираш и възстановиш. Изцери го и помилвай го. Амин. Благослови и съпругата му. Благодари ми ти, че я изцери. Амин. И изчезна това образование на гърдата й. Слава да бъде на името ти. Алилуя. Благослови и дечицата му. Молиме ти за Хавина в Англия. Молиме ти за брат Никола и семейството в Чехия. Молиме ти за брат Николай в Сингапур. Молиме ти за сестрата, която е в Филипините. Молиме ти, Господи, за братята, които са в Америка, наши брати и сестри, където и да са по лицето на земята. Молиме ти, пази нашите сънародници и помагай им, защото са странници в чужди страни. Амин. Слава да бъде на името ти. Молиме ти за Антоанет. Господи, помилвай го. Амин. Изцери го, благослови го, помилвай го, ако трябва да се прибере в България. Амин, Господи. Дай му ясно видение и откровение. Ето ти му говориш на сън, в видение му говориш. Да изпълни твоята воля. Амин. Господи, да не се съмнява. И сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукави, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплоти в Духа Света, и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас, при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се разнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Света, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, Кому се поклане и го славне на радост Отца и Сина, и
който е говорил чрез пророците. В една свята, вселенска и апостолска църква изповядвам едно прощение за опрощаването на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете. Брат Митко Царски. Брат Митко Царски. Цар, да, брат Митко Царски има нещо. Да огледа живота си. Да огледа живота. Това го чувам. Той го огледал, той е останал. Нали е останал сам? Да. Сам. Има някакъв племенник, с който много се притеснява. Той е вярващ, нещо е бил. Той ми се обади, че съблазнен нещо в църквата, изолирал се. Трябва да се молим и за него. За сестра Розария? Да. Пак очувам същото. Да огледа живота си. Да огледа живота си. Тега за управниците, това е два пъти, три пъти го чувам. Покаянието и на единствената надежда. Има такава проповед на брат Дерек Принс, на брат Дели Тулкинсон. Няма друга надежда, освен покаяние. И си се моли за учителите за сила. Чувам, да просят сила отгоре. Да просят. Миналата година ти... Тия наши сестри, които са вярващи, учителки, едва и издържаме. Миналата година имаше откровение ти надолу на бърза помощ, го казваше, да иде горе по сила отгоре, отгоре. Да. На два-три пъти се молихме. Да се молят учителките за сила. И когато се молеше за българите в чужбина и спомена странници в чужди страни, като го спомена и чувам това, защото няма правда. Предпоследният стих, който го чете тук, Господ говори, че апостол Яков, че правдата слага на първо место, пред любовта. Все пак благодариме на Бога, че стават много катастрофи, земетресения, бедствия и обикновено чуваме по медиите. Няма пострадали българи. Няма пострадали българи. Обаче имаше наскоро един убит българин. Е, един убит. Ние не знаем защо е убит. Какво е търсен той. Сега питаме един българин. Вземах 4000 евро кредит, вика, от гръцка банка, да ги връщам ли, брат Петър? Е, какво правиш? Как, защо си ги вземал? Нали трябва да ги връщам? А, гърците взимат и не връщат ми. А викам, ти грък ли си българин? Аз съм българин. Българите трябва да връщат. Ако искаш Бог да те благославя, трябва да постъпваш честно. Може да взимаш кредит и да не връщаш. После ще ги връщаш с лихви. Добре. Да бъдем защитени от отровителите. Значи виждам едно кученце, шарено, малко, среден размер, с къдрава козина. Това виждам. Я представя какво може да значи това куче. Това е някакъв дух. Възможно. Този, кой казваше за отровителите, един от българските писатели на времето, че ако един прост човек, извърши зло, неговото зло ще бъде малко. Но ако един много учен човек извърши някакво зло, той може да бъде страшен отровител и да изтрои маса народ. Така че ученият човек може да бъде за благословение, но може и да бъде за проклятие и на хората, и на човечеството. Давай натам. За този човек, който има рак дълбоко в носната кухина, значи виждам един череп,
и от дълбочината на носната кухина излизат лъчи. Не знам какво ще рече, ама отвътре излизат от черепа навън. Не знам. Дай Боже да... да си очисти човека, да си... Роднините на тази сестра, внуци там и други, които са охладняли. Да. Значи виждам едно малко момиченце. На времето имаше различни униформи, като ученичка. Просто ми се казва, че ученичка. Някой от внучките ли, не знам. Но трябва да се учат, да се обучават. Но ще бъде Христова ученичка, а другите... Така, за Митко Царски. Ами да си припомни Псалом 22 и всички молитвени псалми. Те ще го подкрепят. Да чете псалмите, то аз едно време ги четех и ви казвам, че много добре се чувствах вечерно време, като прочета 5-6 псалма. И си ми беше традиция. Но напоследък се залъгваме, че нямаме време. Имаме време за всичко, затова трябва да намерим време. Да четем от Словото, да четем псалмите вечерно време, да се молиме. Сега не може да имаме големи духовни постижения и да се молиме 2 минути. Колко време се молите? 5 минути, 2 минути. Кърмиме по авоните, давайте си десятъците, десятъците, ама трябва да даме на Бога и десятък от времето, което ни е дал. На 24 часа десятъка какъв е? 2 часа и 40 минути. 2 часа за Бога. Ето, днеска ще бъдем 2 или 4 часа. Утре трябва пак 2 часа или 1 час да четем, половин час да се молим и ще видим дали няма да се подобри духовното ни състояние. Например, може да се молиме докато вървиме по улиците, докато седиме в автобусите, дори и на работното място, ако правите нещо, също може да се молите. За всяко нещо. Аз виждам, че всяко наше действие трябва да бъде благословено, иначе се получават понякога и инциденти и други неща. Но Бог ни кара да мислим, всяка работа, която вършим, да мислим. Задълбочено. За дрехите, за които се моли. Още. Нали тук по мазлата ми е, се моли. Шашки, другите, за да. Ако повярват, че дрехите са осветени от Бога, ще се получи изцерение. Те да вярват, че са осветени. Така и Митко Царски да вярва. Така за Розалия, която има проблеми с здравето. Виждам едно малко момченце, много малко момченце, може би е 3 годишно. Има шапчица като на моряк и блузка като на моряк. Не знам какво ще рече. Дали трябва да се погрижи за него, не знам. Може да има някакво роднинско момче, сираче. Не знам, нямам представа, това виждам, това казвам. Ясно, ясно е видението. Не е замъглено. Секунда. Така, за Лудо магиосниците горко им. И за Антуанет го виждам облечен като абсолвент. Явно, абсолвент? Да, ще получава диплом. Да, след завършване на висше образование. Висше образование ще получи.
Не, може, духовно, в духовната сфера. Да, да, така ми дойде, като... Бог иска да го издига, в такъв смисъл. Бог иска да го употребява, значи му дава видение, дава му откровение. Ама света го завлича, това е истина. За съжаление. Това ли? Да, това е. Бъдете благословени. А, Питко, ако имаш да ни кажеш нещо, ако искаш да ни поздравиш или да ни кажеш нещо. Слава ти Господа, защото Той е благо и любостта му трае до века. Защото Бог толкова възлюби света, защото даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Добри ми и верни раби, над малкото си бил верен, над многото ще ти поставя. Влез в радостта на Господаря си. Душата ми уповава тихо само на Бога. Това са любими стихове на семейството ми. Господ ни дава върховна поезия в своето слово. Псалмите, притчите, цялото слово е елей, радост и благословение на душа, сърце и ум. Господ ни посочва пътя си да вървим по него. Ако изберем тъмното, става лошото. На 76 години съм. Бях на 38, когато дойде лошата болест. Бог ми даде изцеление, брат Петър Мерит и още един брат се молиха за мен. Изцелението дойде с огън. И изцели ми Господ и ми даде да му бъда служител. Имах светска професия, която се прихранвах, но Господ ми казва, трябва да бъда свидетел Него. Учих две богословски образования и до днес се старая да бъда Негов свидетел. Негов свидетел, да. Господ да ви даде на всеки брат и сестра. Да знаете, че Господ ни наблюдава всяка постъпка. Казвам съм Димитър, защото дядо ми по майчина линия беше Димитър, вярваш в едно панагюрско село и като малък ходихме с сестра ми там да помагаме и ни казваше така. Внимавайте, деца, отгоре има едно око, което ни гледа какво правим. Едно око, което ми слуша какво говорим. И една ръка, която е протегната да ни паси. Не забравяйте това, мили брати и сестри. Бог да ни дава постоянно да знаем, че сме Негови чета. Амин. Господ да те благослови, да те употребява. Господи, молим те за тези дрехи. Те си вързират телата на болни хора, на хора, които са в нужда. И затова те молим, освети тези дрехи, Господи. Алелуя. И когато бъдат поставени върху телата, в името на Отца, Сина и Светия Дух, заповядваме на всички болесни, зли и нечисти духове да напуснат телата й. Амин. Да отидат там, където Ти, Господи, си им определил място. Амин. Изцери ги за Твоя слава. Амин. Господи, Ти си много милостив и много жалостив. Смили се на тия хора. Прости греховете им и цари телата им. Амин.
И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ви, с църквата на Господ Исус Христос на това място, в град София, цяла България и по целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи. Очистващ огън. Очистващ огън.